Специалистите на компания LR дълги години са изследвали кои точно минерали при своето съчетание и количество биха дали максимален резултат, а също биха били подходящи и полезни за всяка възраст. В процеса на своите изследвания се появил един от бестселърите на компанията – минералният комплекс ProBalance за регулиране на алкално-киселинната среда в организма. Специално съчетание на основни минерали и микроелементи като калий, калций, магнезий, натрий, мед, хром и молибден с ценна комбинация от цитрати и карбонати. Този продукт показва резултати при мигрена, световъртеж, главоболие, нарушение на сърдечният ритъм, остеопороза. Остеопорозата е друго често срещано и със социална значимост заболяване, което също може да бъде провокирано или влошено поради алкален дефицит в организма. При повишена киселинност е налице попълване на алкалният дефицит с извлечен от костите калций. Загубата на калций превишава усвояването му от храната и костната плътност постепенно започва да намалява. И още, ProBalance е подходящ при схващане на мускулите, възпаление на ставите, възпаление на лигавицата на стомаха, гастрит, киселини в стомаха, оригвания, различни проблеми и заболявания на кожата, чупливост на косата и ногтите, възпаление на съединителната тъкан, целулит, стрес, нарушение на концентрацията. Важен е баланса на pH в организма. Знаете ли, че правилният алкално-киселинен баланс е много важен, когато искате да отслабнете. Ако той е нарушен, тялото натрупва повече масни депа около клетките, за да ги защити от киселинността. При нарушен алкално-киселинен баланс е много трудно да се постигне намаляване на теглото. ProBalance може да се приема дългосрочно. Още в края на 20 век доктор Теодор Баруди обръща внимание на значението на алкално-киселинният баланс за здравето. Той казва: безбройните имена на болестите не са важни, но е факт, че всички те проистичат от основната причина – твърде много киселинност в тялото. Повишената киселинност на организма е причина и за всички дегенеративни заболявания, като коксартроза и остеопороза.